Геймери, аз съм Виктор БГ и днес ще играя Stand-Off с Survival Cho и с Striker 0911. С Survival Cho, какво да правим сега? Create Room, Join Room. Тихо! Join Room. Аз почваме! 8 по кой сега? Тихо! Отмай Всички! Сега. Аз съм от твой отбор. Костако, аз съм Striker 0911. Добре, да знам. Ще играем Stand-Off. Добре. Тук при мен са Survival Cho и Виктор БГ. Да. Айде, спаун. Какво е? Къде е респаун? Ето го. И така. Не съм се пуснал. Как се стреля по-то? Опа, извинявай. Нищо не виждам. Убихме се и двамата. Аз го. Сега ще видите аз като си пусна оръжието. Елате батета при батко, да ви пее сладко, сладко. Ай, намали звука, бе! Пак ме уби. Гати. Намали звука, че не те чуват. Хората се тъчат. При батко, да ви пее сладко. И защо е такъв гаден мапа? Яки. Много е смотан. Много е смотан, бе. Трябва да го оправим после да стане още по-готин. Той не си го правиш типа както искаш, той те пуска на рандом мапове. Този е един от рандом маповете, който ще убие Striker 0911. Ах ти малък! 0911, защото той ти зацепи в гръб и му даде хедшот. Някак съм била Виктори. Елате, пиленца, при батка, да ви пее сладко, сладко. Като килна Виктори. Колко си и мен килна? Килнах и двама ми наведнъж. Не си. Нати! Хо-хо! Ще видиш сега. Ще видиш, бе. Ама не ми чакайте на спална. Моля ви. Ах ти малък, как? През стената. Така става като чакали на спаун. Чакалчетата да се махат. Ай, върви напред, бе, Виктори. Ти се базикаш, бе. Не трикам съм. Тук ни пиленце, за да ти каже батко, как се пее сладко, сладко. Ах, как ма... Заради ти бях. Майка ти тъпа. Не псувай. Аз тихичко си го псувах. Дече са чуй на клипъки. Не се чу. Не, бе. Ти ще ми кажеш, хората обичат да слушат геймери, които псуват. Къде пише на колко кръв си? Ще ми обясни ли някой? Опа, извинявай, Гого. Да, долу. Долу. Най-долу. Долу, ага. Не видях всъщност. Хедшот. Стига сте псували, бе. На английски никой не знае какво значи. Напротив, повечето хора знаят английски. Пук страйкър. Колко си? 28. Къде е Виктори? Виктори. Виктори. Абей! Има! Страйкър му убих. Не, аз те убих. Аз го убих. На мен ми го зачети за хедшот. Страйкър. Стига се с тази песен, че ще убия. Мазничко, ще ви убия. Ще ви Нати! изгрипа. Нати! Нати! Смърт! Смърт! Къде си, Виктори? Опа! Видях някой? Много гадно! Ей, тати. Ранг къп, бате! Ранг къп. Другия път съм от твоя отбор, носа. Казах ви, че ще Има да той къде по-голям ранг от нас, но е ясно. Не, просто съм задобряла. Не, аз просто за първи път играя хора. Ранка няма значение. Затова ми е фейл да знаете. Чакайте, бе, по-тихо говорете, да обясня на хората. Значи хора убиват много лесно, защото за първи път играя тази игра. И на тук геймърчето Survival Cho взе, че ми я каза. Ей! Много мазно обаче целиш в гръб. Ами обичам.
Ама то страйкър, той много обича да чекали на спаунчетата и това му играе лоша роля. Що да ми играе лоша роля? Що ще умреш, бе. Колко кръв? 13. Вики! Виктори! Смърт, бе! Смърт, бе, хедшот. Ей! Аз се ударих. Хедшот. Моля, вижте резултата. Аз не знам какво е, къде е резултата, Най-горе. така че... И кой съм аз? О, 4-3 имам аз. Това аз имам 16 на 9. Това, ако е страйкър, Да. Не, хедшот. не, Виктор БГ. Виктори БГ, не страйкър, ма се мъчи да ме изиграе. заби! Докато презареди, докато се накани, докато се... Виктори, не! Той съм аз, бе. Значи ти, бе. Да, И аз си бе. мисля, че Виктори му е изчакал в гръб. Къде сте? Пиле! Виктори, сте килна! Хитчъл! И бях аз. И аз... О! Добре, килнах страйкър с хедшот. И той е чакал там на спална ми, не го знам кой е, но умря. Аз. Колко кръв? 40. Аз нямам никаква идея. Я, ела ми пилен. Ела. О! Хора, и двамата Да сте ме ми се зачеки. Двамата сте ми застанали буквално от двете страни там. Който е да умира. Аз. Хитчъл. Малете се спална ми мравки, дебели! Дебили! Не в буквалния смисъл. Защо отказва ти бутонче? Ах! Аз го килнах. На колко кръв си? 0. Аз съм на 39. Не, и аз на 0. Резултат 22 на 13. Още един кил И направи. аз направих. Не, ти не мен не ме уби. Убих то. Стрике. Защо ми крашна? Рип пеперони срещу Викито съм. Чакай, аз влизам. Вики май съм само срещу тебе. Майка му да еба. Кой е другият дед влезе? Ах! Не, има 4 играчи. Аз съм. Де да знам какъв е. Нещо се бъгна. Що аз съм третия играч? Yes! Не, да ти го. Убихте! Килнахте! Ха-ха! Ах, вие мазни килъри такива. Абе, страйкър, разкарай се. Стрика. Аз и сега ще си сложа един... Страйкърът е аут. Лъжице. Къде Ще си видите. Викито? Виктори! Дия. Скокни бързо при мен, бе, рипти. Ти ще ми кажеш. Хедшот. И на мен ми го зачети, дигнах ранг. И спечелих последното оръжие. Ед, бейбе. Аз с него играя в момента. И вътрепе като безумели. Хедшот. Това е колко кръв? Колко? 3. 3. Ами аз съм мастер. Кой чакали на спална ми? Да видим, видях там някой. Видяла съм някой име. Страйкър на 9-12. Не. Аз съм бе, Викторе. Този кой е, не го знам. Аз. Този кой е? Аз обаче те убих. Той ми даде хедшот. О, е! Аз го убих. Страйкър ме е убил. Не, аз те убих. Аз го Страйкър. убих, зачети ми го на мен. Отгоре в левия ъгъл, виж кой го килна. Извинявай, това бях аз. Не, това беше той. Да, и където всеки път ми показва името. Ех, за малко да те убия. На колко кръв си? 91. Ех, майка ти. На 9 кръв сте ме свалили. Не дейте псува, бе. Кой псува, Лапитата ще го бе? гледат. Кой ще гледа нещо, което включва претрепване? Страйкър, Лапитата. Страйкър, само ти като се завърти как се залепи за стената, после ще го видиш на какво. Хедшот. Yes! Аз го килнах. Страйкър. Мамка му! Спря псуваш, бе. Ядосвам се. Извинявайте, деца, после ще го замажа и ще кажа, че тук отправям свещени молитви. Къде, бе? Ага. Их, аз не мога да си го наглася по дяволици. Го да убих с хедшот. Аз не мога да си го наглася да играя хубаво. Не ми е удобно. Аз те съм. Не може ли куршума да е от другата страна?
Как ще стреляш с лява ръка? Ние ще загубим още да... Ние и без това ще загубим. С 10 точки във водия пичове. Кой е пич, бе? Кой е пич? Аз съм пич. Не си. Кой убива, който не е пич? Защо има четвърти играч, който е имал 0 килове? Това ти дава. Това дето е отдолу киловец ли? Матч едит, о, бич, girl, away. Стига си псува на Това не английски. е псовня. Добре, давай още една игра да играем. Чакай, то не е заредило.